Здравейте, аз съм Real Monster, а това е моят фара печата. Не можете да го чуете, защото има един бъг. И сега тук оцеляваме в един сервер. И аз вече му казах, че е името. Така, сега. Съжалявам ако ви лаги. Ако искате да правим още клипове, ние ще правим. Пишете ни, ако ви е харесало. Сега това е нашия хоум. И така. Сега. Вече се стъмнява. Аз съм направил една команда. Опа. Печат. Ево печат. Отговори ми, бе. Кажи на други хора. Казвай на други хора. Семета. Печат отиди за такова. За още дърт. Там има една вратичка. Така, печата не е много добър в Майнкрафт. Да ви кажа. Така. Сега за временно тук ще оцелим. Да, временно тук ще оцелим. Така. Така. И сега, да знаете, че той ако му казвам някакъв въпрос, той трябва да го напише по чата, че е разбрал, иначе няма да знаем какво е разбрал. Нали, печат? И така. Това ще ми е временното езерце. Много сладко. Така. Тук аз го намерих изведнъж като падна. Сега да опечем храна. Ще се направим после, сега ще направя честове. И така, нищо. Ако искате да играете в сървъра, аз винаги смеям маповете. И ако искате да играете, по някое време ще ги сменям, затова ще гласувате, ако играете. И така сега гледайте как играем. Ето го и печата. Вече не ми трябва дърт. Умирам. Аз умирам, печат. Чили бе? Че каква храна имаше? Виж кокошка. Аз съм изпякал, аз печа месо сега тук. Чакай, не убивай. Това е нашия любимец, ще го кръстя Коко. Коко, кокошката, стой тук. Я ми дай целия си дърт. Чакай. Дръжа и тук бутния, отиди до кокошката и я бутай въгъла. Ама не със всичка сила, лекичко. Ама за да Кой да направя? Гадно е си пак. Коко, кокошката. Едва на помощта. Не я зарявай, бе. Не, човек ще избяга, бутния. Стой сега, пази се. Маха. Тук ще го оставите. Добре, това е нашия домашен любимец. Сега отиваме на лов за скелеч. Ще направим тези кеф. Човек ще отишла вънка да се бие с скелеча. Печат, нали знаеш, че хората не те чуват, затова пише по скайпа. Аз пък по скайпа, по чата.
Кокошката снеси дърт. Ти си благословена, кокошка. Скоро ще изядеш лопата. Печат, ще отиш ли за... чакай. Става ден. Бързо ела тука. Печат. За кой път да ти кажа? Хората не те чуват, пише по чата. Това е друго нещо. Добре, така. То вече стана ден, за жалост. Трябват ни кости на скелет. Човек, искаш ли да го направим на хард? Ще го направя на хард. Ама такова е. Човек, слаба памет ли имаш? Просто пиши по чат. Така, добре. О, колко прасета. Лопата. Сега си изгубих холма. Няма си представа къде е. Печат, знаеш ли къде е холма? Видя го, намеря го. Сега идвам, мистер Печат. Чак, ти ли изяжи цялата пържола? Не те е срам, бе, пести храна. И що ми взе меча? Дай ми дърво. Чакай, камък им. Аз ще си го направя каменен. Добре. Пести храната. Така. Факъпс. Чакайте ме, аз идвам. Това прасе сякаш имаше спит. Какво, къде бе? И сега мина едно прасе. И сега приключваме клипа. Очаквайте още епизоди. Сега като се го пуснем в YouTube, ще правим още епизоди. И това е от мен, аз съм Real Monster. Бай бай.